Храни, които не повишават кръвната захар, част втора. Ако сте изпуснали първата част, може да я видите долу в описанието или в профила ми. Да продължим с авокадото. Полиненаситените и мононенаситените мастни киселини в авокадото са важни компоненти на здравословното хранене и регулиране на нивата на кръвната захар. Те могат да подобрят инсулиновата чувствителност. Също така увеличават чувството за ситост и имат здравословно въздействие върху кръвното налягане. Следващата храна това е рибата. Протеините не повлияват нивата на кръвната захар и също така не увеличават нивото на кръвната захар. Ако искате да имате нормални нива на кръвната захар, започнете да ядете риба. Добър избор са сьомга, пъстърва, рибатон и скумрия. Следващото нещо, което да хапвате, това е чесъна. Той има потенциал да помогне за управлението на кръвната захар. Приемането на чесън може да понижи кръвната глюкоза на гладно, което е нивото на кръвната захар, когато не сте яли. Останете със следващата част, за да видите кои са останалите храни, които не повишават кръвната захар.